Какви действия да се предприемат в случай на авария и къде се намират аварийните изходи? Аварийните изходи са обозначени със знака Exit, изписан на латиница. Илюминирана маркировка върху пода ще ви отведе до тези изходи. Моля, при излитане и кацане да поставите облегалките на седалките си в изправено положение и да приберете масичките пред себе си. Моля да изключите всички електронни уреди. Те могат да бъдат използвани само когато знакът "Затегнете предпазните колани" не свети. След като сме достигнали нашата височина на полета и знакът "Затегнете предпазните колани" загасне, можете отново да използвате електронните си устройства, а мобилните си телефони може да превключите на полетен режим. Искаме да ви напомним, че всички полети на Луфтханза са само за непушачи. Екипажът на полета ще положи всички усилия да се чувствате удобно. Луфтханза и Star Alliance ви желаят приятно прекарване на борда. Добре.